Една сутрин принц Явор и принцеса Кристина излязоха да се разходят с новата си лодка. Внезапно падна гъста мъгла. Нищо не се виждаше и децата загубиха посоката към дома. Неочаквано лодката достигна непознат бряг. Децата прекрачиха борда и тръгнаха по брега. Скоро те се озоваха пред самотна къща. Без да подозират каква опасност ги грози, те решиха да влязат вътре. Така принц Явор и принцеса Кристина станаха пленници на злата вещица Пития. От тогава принц Явор и принцеса Кристина живеят в къщата на Пития и всеки ден тя им дава по една задача. Аз, духът на сър Исаак Нютон, тайно ги навестявам и им помагам. Животът е толкова несправедлив. Вещицата е на море, а ние тук се скапваме от работа. По-добре така, отколкото по цял ден да ни виси на главата. На мен пък ми дума, че ня за нея. Жалко, че днес се връща. Кристина, Явор! Върнах се! Ето ме! Я! Колко сте пораснали! Попше! Но вас ви нямаше само 2 дни. Хубаво ли беше на морето? Приказно. Пясък, слънце, морските вълни се плискат в брега. Плис, плис, гласите прелитат с нежните си гласове. Ква? Ква? По-добре, не съм си прекарвала никога. Къде ви е чадъра, да не сте го забравила? Не, загубих го. На един бас. Загубили сте го на бас? Да. Какъв беше бас? Много глупав. Бях сигурна, че съм права, ама и аз не знам как стана. За какво се хванахте на бас? За кафето. Всяка сутрин си варяхме кафе в това джазве. То си е моето джазве, аз си го познавам. И знам, че когато го напълня със студена вода догоре, то завира точно за 5 минути. Поне за толкова завираше до оня ден. Какво се случи оня ден? Вещицата Уенделин, тази досадница, която никога не е съгласна с мен, заяви, че водата не може да заври толкова бързо. Ще заври точно за 5 минути, казах аз. Поне 5:30. 5 минути, 5:30, 5 минути, 5:30. Скарахме се и се стигна до баса. Аз заложих моя слънчев чадър, а тя новия си шнорхел. Отдавна му бях хвърлила око. И какво стана? Ами какво стана? Водата завря за цели 6 минути. Уенделин ми прибра чадъра, а аз си останах с отворена от изумление уста. А бях сигурна, че ще спечеля. Тази история е малко съмнителна. Защо? Какво имаш предвид? Ами тази Уенделин... Госпожа Уенделин. Госпожа Уенделин. Трябва да е била сигурна в това, което казва. Иначе нямаше да си заложи новия шнорхел. Точно така, сигурна беше. Беше и изписано на физиономията. Хм, нищо друго ли не каза? Не, но тя знае нещо, което аз не знам и това ме държи в напрежение. На същия ли котлон варихте кафето? Да, на същия газов котлон, който винаги използвам. Имам една идея. Каква? Каква? Яворе, защо не се обадиш на Ана Мария, красивата помощничка на Уенделин, и не я попиташ какво точно се е случило? Да се обадя на Ана Мария? Да. Да. Аз? Да, чудесна идея. Не, не мога. Хайде, хайде, няма нищо страшно, тя много те харесва. Аз не знам дори какво да й кажа. Ще я поздравиш, ще я попиташ как и между другото ще помолиш да ти обясни какво точно се е случило на морето. Не, не мога. Ето, дава свободно. Хайде. Хайде, не се противи. Ало, госпожица Ана Мария, обажда се Явор. Да, да, от къщата на вещицата Пития. Така ли? Наистина ли? Спомня си кой съм. Какво да й кажа? Питай я как е. Ало, госпожице, как сте? Как се чувствате? Да, добре съм. Попита как сте, казах и че сте добре. Питай я за баса, питай я. Ало, да, добре съм. Вещицата Пития си изгубила чадъра на един бас, ама е добре. Вие случайно да знаете как се е случило? Какво стана? Тя затвори ли? Какво ти каза? Какъв прекрасен глас. Охо, какво ти каза за водата в джазвето? Каза,
Хи-хи-хи. Елементарна физика. Уендели не идва, трябва да затварям. И затвори. Хи-хи-хи. Елементарна физика. Елементарна физика. Яворе, Кристина, елате! Викате ли ни? Какво имам? Влезте, имам да ви казвам нещо важно. Какво? Реших да се хвърля в дълбоките води на науката. Моля? Ще изуча тайните на физиката и ще стана велик учен. Ще знам всички природни закони и ще печеля всички басове. То не става толкова лесно. Трябва да положите много труд, да проявите търпение и упоритост. Да, знам. Ще бъда упорита като пчела и трудолюбива като магаре. Хайде, бързо, да започваме с опитите. Какви опити? Е как какви? Нали като ме няма по цял ден, правите разни опити и експерименти. Е, сега сме си вкъщи и можем заедно да решим вашата задача за днес. Каква задача? Искам да разбера, защо на брега на морето водата в джезвето завря много по-бавно, отколкото тук вкъщи. Ако искате, можете да отидете да свършите някоя работа, а през това време ние с Явор ще решим задачата. Не. Ще си прекараме чудесно. Заедно ще направим опита. Ще пишем дълги формули, ще експериментираме и, току виж, сме направили някое гениално научно откритие. Какво ще правим сега? Не знам. Хайде да започваме с опитите. Ето, приготвила съм ви предпазни очила. Обикновено как започвате? Първо се стараем да разберем точно условието на задачата. Нали така, Кристина? Да. Днешната задача е свързана с това джезве и с врящата вода. Джезвето и котлона са еднакви тук и на морския бряг. Това означава, че загадката трябва да се крие във водата. Трябва да се сетим за всичко, което знаем за водата. Аз знам. Водата тече и е мокра. Точно така, водата е течност. Да, но тя не винаги е течност. През зимата, когато замръзне, тя се превръща в лед. Освен в течна, водата може да бъде и в твърдо агрегатно състояние под формата на лед. Тогава трябва да изследваме всички възможни състояния на водата. Няма ли най-накрая да започнем с опитите? Взе да ми става скучно. Започваме веднага. Ура! Аз какво да правя? Ами, слезте до мазето да вземете малко лед от хладилника, а през това време ние с Ява ще подготвим останалите необходими неща. Добре, лед от мазето. Отивам. Отивам. Бързо да повикаме сър Нютон. Сър Нютон. Сър Нютон. Сър Нютон. Сър Нютон. Здравейте, деца. С какво се занимавате? Здравейте, сър. Сър, вещицата ни хвана натясно. Тя иска да реши днешната задача заедно с нас. Много ентусиазирана иска веднага да започне да прави опити. Едва му успяхме да се освободим за малко от нея. Каква е задачата? Тя иска да знае защо водата завира по-бързо тук в планината, отколкото на морето. Знаете ли решението? Ще ни помогнете ли? Да, но първо трябва да направите някои експерименти. Заехме се да изследваме агрегатните състояния на водата и пратихме вещицата до мазето за малко лед. Много добре. Слушайте сега какво трябва да направите. Наблюдавайте как водата преминава от твърдо в течно състояние. Това можете да направите, като нагреете колба с лед с помощта на спиртната лампа. Измерете температурата на водата по време на този процес. Обърнете внимание на обема и масата на водата. Дали те ще останат същите след разтапянето? Лед на парченца! Дайте да измерим масата му. Ледът заедно с колбата тежи 220 грама. Добре, да го нагреем и да следваме процеса на топене. Да сложим колбата на стойката. Слагаме спиртната лампа под колбата. Аз какво да правя? Следете внимателно термометъра и си записвайте какво показва на всеки 30 секунди. Чакай малко! Бързо! Ледът ще се разтопи. Готова съм. Термометърът показва минус 2 градуса. Минус 1. 0 градуса. Ледът започна да се разтапя. 0 градуса. 0 градуса. Все показва 0 градуса.
ама той да не се е повредил. Ледът се разтопи. Температурата отново започна да се покачва. 5 градуса, 6, 7, стига толкова. Да измерим отново масата. грама. Това означава, че по време на разтапянето масата на водата не се е променила. Интересно, много интересно. Ще си запиша. Масата не се променя. Да. Сега какво? Ще ни донесете ли още малко лед? Добре. Отивам веднага. Отивам, щом е необходимо. Защо температурата не се покачваше, докато ледът се топеше? Ехо! Ей, сега ще ви кажа. Само да се появя. Да изследваме какво се случи с температурата на леда по време на топенето. Къде са записките на вещицата? Ето ги. Да, благодаря. Това е кривата на температурата по време на топенето. Отначало термометърът показва минус 2 градуса. След това температурата на леда започва да се покачва благодарение на топлината на пламъка. Температурата става 0 градуса. Ледът започва да се топи. Достигнала до 0 градуса, температурата на леда остава постоянна. Ледът използва топлината на пламъка, за да се разтопи. Температурата остава 0 градуса, докато всичкият лед се разтопи. След това температурата на получената вода започва рязко да се покачва. Измерихте ли масата преди и след разтапянето? Да, сър. Масата на водата в твърдо и течно състояние не се променя. Точно така. А сега измерете обема. Как да направим това? Можете да използвате една мензура с олио. То не се смесва с водата. Ето, още лед. Обаче една голяма бучка и докато я разчупя, загубих време. Изпуснах ли нещо? Не. Какво ще правим сега? Сипваме в тази мензура олио. Слагаме няколко цели парченца лед, така че да потънат съвсем. Аз. Обемът на олиото и леда е 152 мл. Аз какво да правя? Ще оставим леда да се разтопи. Защо? Ще измерваме ли нещо? Ще проверим дали обемът на водата се променя при преминаването и от твърдо в течно агрегатно състояние. Не виждам как това ще ни помогне да разрешим загадката с джезвето. Ама... Имайте търпение. Добре де, добре. Ледът се разтопи. Ето, водата се вижда на дъното. Ами да. Обемът е 147 мл. Когато ледът се топи, обемът му намалява. Много интересно. Ще си запиша. При еднаква маса, ледът има по-голям обем от водата. Ами да. Ледът е по-лек от водата. Затова, когато сипем в чаша вода парченца лед, те не потъват, а остават да плуват на повърхността на водата. А сега какво? Ще ни трябва още малко лед. О, не, умръзна ми. Но нали не ни давате ключа от мазето? Добре, отивам, но за последен път хванах мускулна треска от тези опити. Сър Нютон! Сър Нютон! Какво да правим сега? Можете да наблюдавате как водата преминава от течно в твърдо състояние. Но как ще направим това? Тук няма хладилник. Как ще замразим водата? Ще ви кажа един хитър начин. Натопете епроветка с вода в съд пълен със трит на ситно лед и сол. Скоро водата в епроветката ще замръзне.
Задъхах се. Ето, какво ще го правим? Ще го надробим на ситно, ще го сложим в един съд и ще го разбъркаме с сол. Слагаме в леда епроветка пълно с оцветена вода. Водата трябва да замръзне. Аз ще измервам температурата. Ще трябва да изчакаме малко. Ще си записвам. 7 градуса. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. 0 градуса. Вижте, водата съвсем е замръзнала. Парченцата лед, смесени с морска сол, във външния съд постепенно се разтапят. Докато се разтапят, те отнемат топлина от водата в епроветката. Водата в епроветката се охлажда. Температурата й се понижава, докато достигне 0 градуса. При по-нататъчното охлаждане, тази температура остава постоянна, докато цялото количество вода в епроветката не замръзне. След това, температурата на леда продължава да се понижава. Преминаването на едно вещество от течно в твърдо агрегатно състояние се нарича втвърдяване. А, когато водата замръзна, обемът и нарасна. Сега разбирам защо бутилките ми с лимонада се пръскат, когато ги сложа в камерата на хладилника. Водата може да бъде в течно и твърдо агрегатно състояние под формата на лед. До тук изследвахме как тя преминава от едното състояние в другото. А наблюдавали ли сте как през лятото нивото на водата в голямото синьо езеро постепенно се понижава? Къде отива тя? Тя се изпарява. Значи, освен в твърдо и течно, водата може да преминава и в други състояния. Да, тя може да бъде в газообразно агрегатно състояние под формата на пара. Да, водата се изпарява. Затова изсъхват мокрите ни коси и мокрите ни дрехи. Забравих да просна прането. Отивам. Сър Нютон! Сър Нютон! Да, какво има? Сър, какво знаете за изпарението? По време на изпарението, парите се отделят от повърхността на водата по невидим за нас начин. Както знаете, водата се състои от малки частици, наречени молекули. Процесът на отделяне на молекули от свободната повърхност на течността се нарича изпарение. Мога да ви кажа още нещо за изпарението. Много интересно. Кажете ни! За да може водата да се изпарява, тя трябва да погълне топлина. Следователно, по време на изпарението, тя отнема топлина от обкръжаващите я тела. От тук следва, че по време на изпарението има охлаждане. А, колко интересно! Можете да наблюдавате това явление с един прост опит. Взимате един термометър и обвивате неговият резервуар с едно парцалче, напоено със спирт. Спиртът се изпарява много бързо. Отчетете каква ще е промяната на температурата. Какво правите? Един опит. А, добре. Я? Температурата пада. Защо става така? Защото когато се изпаряват, течностите охлаждат. Стигнахме до най-интересната част. Кипенето. Да проследим процеса на кипене на водата в тази колба. Яворе, запали спиртната лампа. Добре. Вие отчитите какво показва термометъра. Добре. Отначало по стените и на дъното на колбата се забелязват малки мехурчета, пълни с въздух и пара. С времето температурата на водата расте, мехурчетата се разширяват и увеличават. Налягането на парите в мехурчетата зависи от температурата.
При температура около 100 градуса от целия обем на течността се получават мехурчета пълни с водна пара. Те достигат до свободната повърхност и когато налягането на парата в тях стане равно на атмосферното налягане, се пукат и освободената пара напуска течността. Водата кипи. При постоянно налягане, докато течността кипи, въпреки нагряването, температурата остава постоянна. Тази температура се нарича температура на кипене. Процесът, при който се отделя пара от целия обем на течността, се нарича кипене. Вижте как парите, които достигат до този капак, се втечняват. Защо ли става така? Не знам. Майстор, ни трябва още малко лед. Защо ни? А, госпожице? Да. Бихте ли ни донесли още малко лед? О, пак ли? Толкова ли е необходимо? Да, много ни трябва. Ох, добре, но за последен път, наистина. И като се върна, искам вече да знам решението на задачата. Сър, как става втечняването? О, втечняването на една течност е много лесно. Достатъчно е само да я охладите. Водните молекули непрекъснато се движат и се удрят една в друга. Между тях съществуват сили на привличане. Ако две молекули се ударят една в друга, те могат да се долепят и да образуват капчица. Когато много молекули се залепят, се образува течност. Ако молекулите се удрят с много голяма скорост, те се отблъскват и не могат да се залепят. При по-висока температура, молекулите започват да се движат по-бързо и им е по-трудно да се долепят. Водата преминава в парообразно състояние. А когато се охлади, отново се втечнява. Тези две топчета за пинг-понг са облепени с двойно лепяща лепенка. Ако се ударят с малка скорост, те ще се залепят. Ако увеличим скоростта, при удара те ще се отблъснат и няма да се залепят. Същото е и с водните молекули. Защо водата завира по-бавно на морския бряг? Защото температурата на кипене зависи от налягането. Колкото по-голямо е налягането, толкова по-висока е температурата на кипене. Както знаете, атмосферното налягане е по-високо на морското равнище, отколкото в планината. Защото то зависи от височината на въздушния стълб. В високите планини температурата на кипене е под 100 градуса. Например, на връх Монт Блан в Алпите водата завира при 84 градуса. На брега на морето вещиците е трябвало да загреят водата до малко по-висока температура, докато тя заври. Ледът се е свършил, съжалявам. Няма нищо. Ние вече знаем отговора на задачата. Така ли? И какъв е той? На морският бряг атмосферното налягане е най-голямо. Затова там температурата на кипене на водата, която зависи от налягането, е най-висока. Затова на морския бряг се е наложил да загреете водата до по-висока температура, за да може тя да заври. Тоест, нагрявали сте по-дълго време. А защо температурата на кипене зависи от атмосферното налягане? Защото при по-голямо атмосферно налягане е необходима по-висока температура, за да може налягането на парите в мехурчетата на врящата вода да се изравни с атмосферното налягане и те да изплуват на повърхността. Това пък как го измисли? Елементарна физика. Добър вечер! Здравейте! Спечелих бас от вещицата Уендалин и си върнах слънчевия чадър. Какъв беше бас? Хванах се на бас, че водата може да ври с помощта на лед. Това вярно ли е? Да, разбира се. Сега ще ви го докажа. Сложете си предпазните очила. Водата трябва да заври много хубаво. Завря! Сега захлупвам стапата. Обръщам кълбата. Водата вече не ври. Гледайте сега.
А? Водата ври. Защо става така? Когато водата заври хубаво, парите се отделят от нея и изместват голяма част от въздуха в колбата. След това запушвам колбата, обръщам я и слагам върху нея лед. Ледът охлажда стената на колбата. Парите в нея започват да се втечняват. При този процес налягането в колбата рязко пада. А както знаете, когато налягането е по-ниско, температурата на кипене на водата също става по-ниска. Водата отново завира. Затова водата продължава да ври, въпреки че вместо да затопляме, ние охлаждаме колбата. Много интересен опит! Уендалин, онемя от удивление! И аз си върнах слънчевия чадър. История. Православен свещеник проповядва на католическата общност в Русе. Вярваме в един Христос, в един Бог. Четем едно Евангелие, едно Слово Божие, всички го приемаме за Слово Божие, а сме разделени. За трудния път на единството между Източната и Западната църква, тази събота във Вяра и общество. Срещата ни по изключение ще бъде по-рано от обичайното, в 9:15.